Започва Бизнес Дейли по телевизия Европа и Радио Европа, но видите сега вече към първия нашия гост се насочваме. Това е Николай Делчев, който е създател на Делчев Консултинг. Здравей, добре дошъл. Здравей, благодаря за поканата. Се чисти тук при аз, вече в ново качество, в ново ампула. Всъщност, защо реши да създадеш Делчев Консултинг? Само това искам да попитам в началото и после вече ще се насочим към основната тема на нашия разговор, която е много важна и много така интересна, как се прави устойчив бизнес. Да. Ами, това няма, нали, да излъжа, ако кажа, че не е нещо, което съм мислил от доста време. Малко или много във всеки един етап от професионалната си кариера, всеки си задава въпроса, добре, това защо не мога да го направя аз сам или защо не тръгна да го правя сам. Това е една крачка, която някои я взимат за една година, две години. Е, на мен ми отне малко повече, около 12 и повече години. Но една от причините, разбира се, нуждата да изразя себе си по начина, по който аз смятам за правилно, с средствата, които аз смятам за правилно, и да покажа един вид наистина нещата, как според мен трябва да се случват и какъв е правилният начин да се случват. Стъпвайки на твой опит, казваш 12 години в различен тип компании, кое е най-така сложното при правенето на този модел за устойчивия бизнес? Ами, всичко се върти около хората. Много така хора от последно време слагат парите на първо място. Да. Тоест, нали, един бизнес е успешен или устойчив, когато прави пари, но това може да е факт и при бизнеси, които правят пари или са успешни една, две, три години. Но тази дългосрочност, в която ти наистина да създадеш един екип от хора, които да не са просто да виждат нещо повече от това, което правят всеки ден в ежедневната си работа, и ти наистина да ги вдъхновиш да го направят това нещо и да гледат наистина по-дългосрочно, и така се създава устойчивост в един бизнес. И все пак, как можем да го дефинираме този бизнес? И разбира се, устойчив е много такава дума, тя се използва сега в различен контекст, но всъщност, кое прави един бизнес устойчив, освен, разбира се, визионерството на неговия създател и отношението към хората? Ами, устойчивостта има няколко характеристики. Защото може да си така визионер, може наистина да си направи един екип от хора и след две години да фалираш. Абсолютно да. Разбира се, едно от нещата в каква сфера се намираш. Това, което много хора се опитват да направят, е да прилагат определени темплейти. Нали, направи това и ще си успешен в това. Да. Направи онова. Нали, всеки си казва, няма значение дали имаш баничарница или софтуерна компания, ако правиш това принципите и това... Принципите са еднакви. Да, принципите са еднакви. Това до някаква степен може да има някаква истина и, нали, вярност в това твърдение, но това, което е специфичното, е наистина персонализираното и това... Първо да се зададе въпроса защо този бизнес. И това е въпросът, който трябва да си го зададе самият създател на този бизнес и самият, нали, управител на тази компания. Защо го прави това нещо? Дали са парите? Дали е славата? Дали е спокойствието? Дали е неспокойствието? Дали е съня? Дали е липсата на сън? Дали е защото има страхотна идея? Дали е защото иска да се обгради с такъв тип хора? Наистина трябва да се тръгне от това защо. И самата устойчивост на един бизнес идва от това защо. Когато един бизнес започне да си задава други въпроси от типа, ами защо не резнем от тук, защо не махнем от там, защо не направим онова, нали, те хората вече ни знаят, харесват ни, то тогава стават проблемите. Нещата тогава са счупени. Счупени са. И това идва от културата. Това идва от една култура, която трябва наистина, тя като семе да бъде засята, и е необходимо доста време да покълне, за да се разцъфти. Тоест, наистина, културата, изграждането на, аз това го споменах в самото начало, изграждането на тези екипи, изграждането на тази култура са основните така тухли на къщата, наречена бизнес. И ти, ако нямаш самата представа защо го правиш, с какви хора искаш да го направиш, какво искаш сред тях да бъде начинът, какво искаш да бъде начинът на мислене сред тях, ти няма как да имаш устойчивост. Ако целта ти е да правиш пари, ти ще започнеш да правиш компромиси от към това какви хора наймаш, с какви виждания, с какво. Просто защото този човек, казваме, е супер експерт в тази позиция. Да, обаче този супер експерт изключително много дразни всички останали колеги, въпреки че има невероятни резултати. Това трови атмосферата. Нали, в началото ще си впечатлен, че той изкарва някакви пари, направи някакви резултати. Да. Но генерално всичко така малко или много се руши в самият екип и останалите хора ще започнат да си задават въпроса, добре, защо това се толерира.
Значи ценностите малко са се изменили. Аз какво правя тук? Ще намеря място, което повече отговаря на моите ценности. Добре, но пък има много собственици на компании, които са собственици на тези компании от години наред. Сега те са имали една визия във времето, тя се е променила. Естествено, те са вглъбени всичките тези години в своя бизнес и някакси спият да виждат тези страничните малките проблеми. Как се случва връщането в реалността? Ами, връщането в реалността в повечето случаи се случва като плясването през лицето с мокър парцал. Приемаме, че няма финансови някакви щети за компанията. Не говорим за финансови, по-скоро, когато забележиш наистина хора, които са кадърни, читави, интелигентни, започнат те да се отдръпват леко или започнеш да забелязваш някаква тенденция, в която наистина тези малки неща стигат до някакви натрупвания, които като са неглижирани, стигат до по-големи неща и става като наистина като лавина и като една снежна топка, която се търкаля надолу по планината, до момента, в който наистина те плесне през лицето даден казус или проблем и ти трябва тогава да вземеш някакво решение. И това решение да е базирано ли да закърпиш сегашното положение или генерално да направиш реорганизация в зависимост от етапа, в който се намираш. Дали сте 10 човека, 50 човека, 100 човека или 1000 човека. Дорасли ли са всъщност менеджерите в България за подобен тип визионерство? Ами, думата менеджер много често е използвана и използвана грешно. Аз съм бил свидетел на много пъти, в които менеджери стават хора, които са най-добрите експерти в дадената си област. Да. Ти си супер девелопър, супер програмист, супер човек, нали? Дай да те направим менеджер. Дай да обаче той няма първо мисленето и подготовката за менеджер, било то не знае основни принципи, поставяне в среда, в която е сложен за провал, примерно някакви непосилни изисквания, поставяне в екип, в който той не е наел хората, които е взел, или пък е поставен в ситуация, в която трябва да започне да наема хора. Той трябва да има нагласа какъв тип хора му трябват, защо му трябват, как му трябват. Той изобщо няма представа. Всеки си представя менеджера и тази грешна концепция. Това е един екселаджия, който слага едни тикчета и квадратчета. Този човек беше тук днес на работа, този човек работи по това, одобрявам ти отпуската, аз съм менеджер и хода по срещи. И това е. Обаче, много пъти това нещо е просто наистина администриране. Той е един администратор с титла, нищо повече. Самата дума менеджер наистина се е изменила и хората имат грешна представа, но това, което трябва да представлява един менеджер, първото на което е той трябва да работи за хората си, това е основното, и за всички хора в организацията. Много хора са с впечатлението, че когато станат менеджери, са успели, вече са достигнали нивото и всички започват да работят за тях и те само ще се излежават назад на стола, нищо няма да правят и всичко се случва. То се случва точно обратно. И то се случва точно обратно, защото изискванията към този човек стават все повече и повече. Ти трябва буквално да си от човека, който, наистина чисто човешка гледна точка, да знаеш как му се казва детето, къде ходи на градина, кога е болен, кога е окей, какъв проект има, има ли притеснение да пътува или да ходи някъде или да прави нещо, кои са му силните страни, кои са му слабите страни, как вижда бъдещето си, на какво ниво е в личния си живот, ще се жени ли, ще си взима ли апартамент, това по какъв начин влияе психически, чисто финансово, заплатата му окей ли, не е ли окей, колко време минава, какви бонуси, въобще това е една комплексна мрежа, която ти постоянно трябва да лавираш и това е в случая само насочено към самите служители. Да не започваме вече с... Че имаш по-високи нива над теб. Дори нивото на с теб, които са други менеджери в компанията. Как ти комуникираш с тях? Какви неща подаваш? Има случаи, примерно, когато един менеджер взима някакво решение да направи някаква дейност, свързана с неговия тим. Как това ще ефектне другите тимове? Да. Те ще кажат ли им, ти що го правиш, това ние не го правиме? Или как го направих аз, пък ти що го правиш? Създавате ни такива отношения, нали, по-обтегнати. И третия случай е тези, които са менеджера на менеджера. Да. Какви са отношенията? Едни от основните проблеми в менеджмента, ние това си го говорихме в началото, преди да започнем разговора, middle management, средния менеджмент, който наистина е между топ менеджмента и служителите, той е един вид човек, който трябва да управлява действията на своя менеджер. Да. И това в много случаи създава проблеми, защото когато топ менеджерът реши нещо, едно от правилата на правилния менеджмент е ти никога да не конфронтираш менеджера си, независимо дали е прав или не.
Защото това създава наистина проблеми и наруши доверието и респекта. Защото ти ако започнеш да говориш глупости или навъпреки на своя менеджер, това ще даде впечатлението първо, че той е некомпетентен. Второ, на твоите служители ще даде възможността, че те могат да говорят по същия начин на теб или на други менеджери по този начин. Така е, да. И в един момент цялата тази йерархия се срутва и се срива. А от страна на това да презентираш на служителите идеите и визиите на менеджера, които примерно се менят днеска са такива, другата седмица по друг начин, това започва да създава проблеми в оправдаването на тези решения пред твоите служители. И те започват да си мислят, той некомпетентен ли е, сменя си мнението ли, или защо ми ги говори тези глупости. Въпреки, че ти нямаш абсолютно никаква вина, ти трябва да го изиграеш по този начин и да имаш абсолютно същата визия, за да може да има спокойствие. И ролята на менеджера, на middle менеджера е да служи, как да кажа, звучи малко, нали, странно, но да служи като капаците на конете. Тоест, той да ограничава всички тези глупости, политически игри, изборичквания, борби и всякакви такива търкания, да ги ограничава, да не стигат до служителите, за да могат те да се концентрират върху това, да се развиват и да работят. Това е. Само че на практика това не се случва. На практика това не се случва в почти никога, почти никъде. И наистина това е проблема с дългосрочността. Много често менеджери изпадат в ситуации, в които са поставени. Трябва да вземат бърз резултат, бързо нещо трябва да постигнат, което няма как да се изгради. Но доверие не се гради просто ей така. Да. Няма как, години, нали, изисква понякога. Години изисква понякога, нали, в по-опитите, примерно от 6 месеца до 18 месеца, грубо, за да се достигне до някакво ниво, наистина да ти има доверие човека. Когато, примерно, се притеснява нещо да каже, да не е, защото много такива битуват в... в компаниите, генерално, нали, едно такова притеснение. Аз сега, ако кажа нещо, какво ще се случи с мен, ако не съм съгласен, седи, какво си... Да, да. Хората... Има го това наистина. Има го това наистина и това е ключовия момент и това е нещо, върху което менеджерите, като менеджери, трябва да се концентрират, наистина създаването на доверие, а това става, когато казваш какво правиш и правиш какво казваш. Въпросът е доколко топ-менеджмента, от който зависят голяма част от тези процеси, разбира тези всички взаимовръзки, успява да се постави на най-ниското ниво, на средното ниво, а не само на най-високото. Има различни типове, такъв тип топ-менеджери. Има случаи, в които топ-менеджери са един вид bottleneck, т.е. едно гърло на бутилка, където наистина се задръстват от задачи и попадат в ситуации, в които те самите трябва буквално да, както се казва, да подпишат фактура за туалетната хартия, пред това да отидат с клиенти да си говорят за договор за 200 000 евро, примерно. Така е. И всичките тези неща започват да оказват влияние. И такива дребни, наистина дребни глупости, като туалетна хартия, може да го вкара в такъв начин на мислене, в такъв начин да го изкара извън нерви или да го постави в такова положение, че да не премисли определени други действия, които ще поеме, които биха имали дългосрочен ефект в компанията. И все пак всички тези процеси биха могли да бъдат регулирани странично, чрез странична помощ, чрез контакти на хора, които имат експертиза в тази насока, защото наистина много компании се оказват в ситуацията, години наред работят по определени стандарти, по определени методики, оказва се, че тези методики са вече счупени по една или друга причина. Да. И трябва да бъдат комуникирани отново. Има една негласна тайна, общо взето, тя е валидна и в бизнес и във всичко останало. Нали, всеки импровизира, така да го кажем. Всеки си мисли, че другият е топ, знаещ, следва някаква методология, така, но 90-99% от хората буквално го карат на импровизация. Така е. И до момента, в който вече казват, аз трябва да измисля някаква система или нещо, защото иначе ще полудея. И точно в този момент на осъзнаване е ключът. Повечето хора преминават през някакъв, нали, естествен катарзис, започват да се услушват, да се оглеждат, да се замислят за някакви неща, да си задават въпросите прекалено късно ли е, не е ли прекалено късно. По принцип никога не е прекалено късно да вземеш правилното решение. Но има и една друга приказка. Опитът, грешната преценка, т.е. опитът идва от грешната преценка, а съответно правилната преценка идва от опитът.
И така, когато имаш дори такива турбулентни времена или проблеми, ти изграждаш този опит и започваш да правиш по-добри преценки. Да, въпросът е да преценяваме наистина кое е грешното действие, да, и да можем да го сложим в графата грешни действия, за да наградим. Да. Пак казвам, няма единичен темплейт, който да се приложи, да се каже това го направи с фирма от 5 човека, това го направи с фирма от 50. Има различни степени на развитие, има различни степени на особености, които трябва да се обърне внимание. Много се радвам тази тема с менеджерските похвати и защото действие е много интересна, така че се радвам отново да ни гостуваш. Николай Делчев се, беше наш гост. Кратка пауза след малко към следващата тема.